Здравейте, Майнкрафтъри! Аз съм Сашко и днес сме в Майнкрафт сервера Hardcraft. Ще ви го покажам. Това е спауна. Удивителен е. Ето тук много голяма къща от тези големите на спауна. Има и онлайн сайт hardcraft.eu. Така, това е спауна. Има, ето, пак ще ви заведа на спаун. И тук прочетете. За да напуснете града, напишете Warp Exit 1, Warp Exit 2, Warp Exit 3 или Warp Exit 4. Така, моята къща е на Warp Exit 2. О, това е хубаво. Вече е по-натам. Дано ви хареса, сега ще ви разведа из нея. Гладен съм. Ето я. Малко прилича на пирамида, но отвътре хубава. Имам и шоп. Така, ето я. Влизаме. Ето тук пирамидата. Готина е. Ето го шопа. Така, ето тук този Сашко. Къщата е моя, не се залъгайте, но този че е най-добрият ми приятел. Ето я. Тук се енчантват нещата. Не знаете. Тук надолу има градина. Тук за диди. Тук за жито. А тук си отглеждаме животни. Прасета, кокошки. Точно под талията отгоре. Така. Ето тук всички съндъци. Кокали, стрели, неща за работа, енчантнати неща. Diamond Gold Iron, това е любимият ми съндък. Полшани. Неща от зомбита. Семена. Дърт. Блокове. Всякакви тук излишните блокове. Минерали. Храна естествено. Да си сложа тази. Вълна. Това е съндък просто така. Капечки няма нищо в тях. Камък. Дърво. Дървени неща. Тук са дървета. Тук са релси има. Точове и лияни. А тук са оръжията. Тези оръжия, сега които съм, ги намерих на Warp Jump. Ето така се пише. Warp Jump. Ето така. Там ги намерих и ще ги сложа в оръжията. Това е нещата за работа. И това е моята къща. Сега ще ви разведа из шопа. Не се залъгвайте от външния му вид, хубав е. Така. I'm finally going day. Така. Тук да има Сашко. Готнингът. 3 лева едно. Мелон нямам. Така, хубава шопа. И това е. Сега ще ви разведа и с Warp Jump, където намерих нещата.
Ето тук се качва. Ето го Warp Jump-а. Колко е висок. Голям е. Тук продават се някакви дини. За малко да падна. Тук, за да се засилиш, натисни два пъти W. Засилка. Ето го. Аз паднах. Паднах в гробището. Тук тъжен помен, ще помни добро. Иван за тъжен помен, винаги ще помни. Ето го гробището. Аз мисля, че сами трябва да си минете жъмпа. Тук има казино на Спирит. Може малко скъпичко да се. 6 игри 35 лева. 2 игри 15, 4 игри 25. Тук портал. Сега ще ви го покажа. Така, само Чък Норис може да влезне в портала. Фрипорт там към Северния полюс. Я да влезнем да видим сега. Дали ще ни заведе до Северния полюс. Няма ни заведе до Северния полюс. Ще ни заведе в Недъра. Някъде паднах. Нищо, ще напиша Home. Аз се спавам в моята къща. Общо взето това беше. Чао от мен, Сашко.